Националите Микена и Георги Иванов записаха поредните си успехи на родният епих. Възпитаниците на спортен клуб Борба Димитровград спечелиха златни медали на държавното лично първенство за мъже в свободния стил в категория до 57 кг. Не им спечели титлата след успех на финала над Мариан Димитров от Бургас. След изключителни победи, сред които и над Ислам Адизов, Георги Иванов спечели титлата в тежка категория. Родният талант се наложи на финала над Стоян Йорданов от Черноморец Бургас. Иванов спечели решителния двубой с технически туш. На крачка от златото в категория до 70 кг остана Боби Ников. Състезателят на Димитровград загуби финалната схватка от Руснака и по всяка вероятност в най-скоро време български национал Рамазан Рамазанов. Димитровградчани стигнаха и до 4 бронзови медала. При 61 кг-овите третия Стилян Илиев, в категория до 70 кг с трети места са Георги Жизгов и Веселин Петров. Богомил Бонев пък е бронзов медалист в категория до 79 кг. Хасковлета Георги Димитров, който се състезава на Национална спортна академия, вице-шампион при 97 кг-овите. Димитров загуби финал от Ахмед Батаев от Русе. Днес се проведе и шампионата за жени. Възпитаничките на Хасковския клуб Ангел Войвода завоюваха три отличия. Весела Бръмчева спечели сребърен медал в категория до 59 кг. Бронзови медали в София спечелиха Петя Делчева и Димитринка Сергеева. Делчева се класира на трето място в категория до 50, а Сергеева в категория до 53 кг. От клуба посветиха успехите си на своята приятелка и бивша съотборничка Силвия Митева, загинала трагично при катастрофа преди Коледа.